Какво се случва в редиците на МВР и още държавата заложник на политически интереси ли е? Говори лидерът на АБВ и бивш вътрешен министър Румен Петков. Добър вечер и добре дошли. Здравейте на вас. Господин Петков, аудитория. Как ви изглежда цялата тази драма с вътрешното ведомство? Аха, да станем свидетели на конституционна криза. Аз считам, че бяха допуснати преминаването на определени прекрачването, погазването на определени правила и служители на МВР бяха ангажирани в политически протест. Защо казвам политически? Защото назначаването на вътрешния и който и да е министър е политически акт. И когато служителите на МВР се ангажират, това е нашия министър, ние искаме този министър, ако не е този министър, ние ще протестираме, това е практически политическа изява. С служебните автомобили, с униформите, оставям, не искам и да коментирам лъсването на служителите на ГДБОП, което е много грубо нарушение на правилата, но се надявам нещата да се успокоят и апелирам към служителите да не се поддават на подобен род провокации, защото самите те поставят системата в деликатно положение, системата на вътрешното министерство, първо, и второ, собствения си авторитет пред колеги и общество. Те били подложени на натиск тук на вашето място. Вчера го каза Иван Анчев. Били заплашвани с СМС-и и така нататък, за да излязат да протестират. Дали са били подложени на натиск и заплашвани с СМС-и, аз не знам. Защото не сте водили такива разговори с ваши колеги? Аз съм водил колеги. Много разговори, но когато се правят такива ситуация. Твърдения, те трябва да бъдат доказани по съответния ред. Защото другото са спекулации, които само поощряват подобен тип действия, коментари, и в момента ние трябва да разберем, че институционално МВР се нуждае от подкрепа, ако искаме действително който и да бъде назначен за вътрешен министър, да създаде всички условия за контрол върху изборния процес. Контрол в добрия смисъл. Какво каза Кирил Петков, но не трябва да бъде прокси на Калин Стоянов. Сега въртят се най-различни имена. Кирил Петков да довърши първо завода за електрически автомобили в Ловеч и тогава да дава акъл на каквато и да е тема. Аз мисля, че ППДБ много преиграват с тези политически демонстрации. Той ще да бъде министър, онзи да не бъде министър. Кирил Петков предлага Калин Стоянов за министър. Днеска той така енергично се бори срещу него. Подобен род вмешателство на хората, които поругаха конституционализма, на хората, които погазиха конституционализма, които демонстрираха правен нихилизъм, неграмотно, само и само да покажат, че променят конституцията, те днес просто трябва да замълчат. А преди да замълчат, да кажат едно: извинете. Господин Петков, защо на политиците им е толкова важен този пост? Този въпрос го задавам дни наред. Аз никога не съм считал, че фаворизирането на отношението към едно министерство е добър знак от гледна точка на институционализм. И от тази гледна точка считам, че тези, които се вторачват в поста вътрешен министър, нямат добри за държавата и обществото намерения. Аз съм бил вътрешен министър, аз съм си подавал оставката като вътрешен министър, без да съм се консултирал освен премиера и президента тогава. И съм направил този избор съзнателно, защото съм искал системата да функционира без излишна външна агресия. Ако се вгледаме назад в времето, ще видим, че хората, които агресират вътрешното министерство, които искат да яхнат вътрешното министерство, в общи линии са от една политическа каста и в общи линии са едни и същи. Това заради ала-балата и изборите ли е? Затова ли някой иска само да яхне вътрешното вероятно ведомство? Вероятно не само. Защото е имало периоди, в които са били извършвани арести на най-високо ниво за корупция, доказани обвинения в съда и хора влезли в затвора. Има периоди, в които корупцията е въпрос на лаяне и брещолевене по телевизията, без да има които и да е ефективни действия. Какво се постигна в борбата с корупцията по времето на кабинета на Кирил Петков? Нищо, разбира се. Какво се постигна в гарантиране на спокойствие и сигурност на българските граждани? МВР е сложен организъм. Сложен организъм е и Министерството на културата. Ние не се плашим от нашата бездуховност. Не се плашим от това, че обществото е жертва на бездуховността. А Министерството на културата не организира изборите, господин Петков, а ги организира МВР. Министерството на културата организира нашето съзнание, нашата духовност. Министерството на културата организира нашето чувство на принадлежност към България и българщината. И когато ние нямаме България и българщина, тогава може да правим избори колкото си искаме. А преекспонирано ли е? Искам да подчертая,
фаворизирането на МВР, вторачването в поста вътрешен министър, във всички случаи е нечистоплътен политически акт. Ама ето видяхте, президентът отказа да подпише указа именно заради името на Калин Стоянов. Днес той категорично каза на Главчев да бъде сменен не с тези думи, но всички по този начин мисля, го разбрахме. Аз мисля, че президентът беше бурно последван в това си решение от господин Бойко Борисов, който пък преди няколко месеца обясняваше, че Калин Стоянов е най-добрия. Аз мисля, че Калин Стоянов допусна да стане жертва. И то на хора, които се стремяха да го използват, дали те са успели, е друг въпрос, и които го похарчиха с чудовищен замах. Кой го похарчи, Калин Стоянов? Е, апела на Бойко Борисов той да си тръгне веднага и да не е вътрешен министър, какво означава? Пък получи подкрепа от Пеевски и предложение за листи. Нима Бойко Борисов не беше фактор в подкрепата на Калин Стоянов само до преди дни. Аз предлагам да не даваме своя принос в това вторачване повече. От кога МВР е политизирана структура? Аз мисля, че първата решителна стъпка направи Цветан Цветанов. Тогава бяха сменени от 28 директора, бяха сменени 26 или 7 буквално за няколко дни. Това показва, това са директори, които са работили при министър Петканов, светла му памет, които са работили след това при мене, при министър Миков. Те бяха сменени с един замах, точно с такава цел. Тук няма да пипате, тук няма да работите, тук ще работите по този начин. Винаги ли се е правила чистка, когато идва нов вътрешен министър? Споменахте областните директори и не само. Не така. Направете справка, когато аз поех вътрешното министерство, колко директора са били сменени. Колко са били сменени, припомнете ли? Не повече от трима. А сега защо се прави тази смяна? Аз се боя, че вече в министерството няма... Факт е, че всеки я прави, който застъпва този пост. Аз се боя, че вече в министерството няма достатъчно сериозен, подготвен и изграден кадрови състав, който да поеме тези отговорни длъжности. А преекспонирана ли е... И го казвам съвсем искрено и с болка. Преекспонирана ли е ролята на МВР, когато говорим за купуването на гласове? Може ли МВР да предотврати купуването на гласове? Когато МВР всички е знаят кои са тарторите. МВР е ключов участник в борбата с купуването на гласове, но не единствен. Агенцията за национална сигурност чрез контрразузнавателните служби, прокуратура чрез информацията, с която разполага, а когато стоварваме всичко на МВР, нима областната администрация, държавната администрация е в страни от този процес, нима не виждаме, че се правят определени кадрови решения в държавната администрация с точно определен смисъл, съдържание и перспектива. Тези неща, които излизат в социалните мрежи, кметове казват, че Пешо ще те назначим тук, но ти вървиш с 40 гласа иначе. Тоест има ред неща, които са в системата на МВР, но има немалко проблеми, които могат да бъдат идентифицирани, предотвратени, защото ние не говорим за превенция. Ние говорим за борба с купуването, което е много груба грешка. Ние не искаме да възпитаваме обществото, че купуването на гласове не просто е престъпление. Но когато купуването е в угода на всички политически партии, как да се случи тази превенция, за която говорите? Аз не считам, че купуването е практика на всички политически партии. Това го каза именно Калин Стоянов, помня на предходния вод. Аз тогава го помолих да... Даже бяхте тук, спомням кажи си. Кажи кои? Той каза всички. Първо искам да кажа, че когато съм имал определено участие в изборните процеси в БСП, не е ставало дума за купуване на гласове. Аз мисля, че там е така и досега. За АБВ, за левицата, гарантирам, че не сме купували гласове по много причини, на от които е, че нямаме пари. Споразумение. Това не звучи много добре. Не купувате гласове, защото нямате пари. Виждам, че го казвате с усмивка и ирония. Това споразумение ще го подпишете ли? Ще се явите ли заедно обединени на изборите на 27 октомври? Мисля, че стъпките, които бяха направени, са повече от решителни и се правят с чувство на осъзната необходимост. Така че аз нямам съмнение за правилността на избрания от всички ни път и считам, че в този ред на мисли трябва да поздравим това ръководство на БСП, защото то се сблъсква с атаки и отвътре, и отвън, но извършва действия с една непоколебимост, която считам, че обществото ще оцени по достоинство. Имат пълната ни подкрепа и активното ни участие при подготовката на предизборните документи, при участието в
този диалог при подготовката и участието в изборния процес. Да не забравяме, че на 20 октомври има редица частични и нови избори и там Обединената левица също трябва да се представи достатъчно категорично. Така че считам, че пътя е правилен и всеки от нас трябва да даде всичко, на което е способен, включително да направи крачка в страни, да направи, да подкрепи това, което обществото очаква и иска. Вие ще участвате ли в листи, господин Не. Петков? А ще се борите ли за места в листите, избираеми такива? Защото мисля, знаем, че това винаги скарва партньори в дадена коалиция. Спор няма, проблеме. И ви прави чест, че задавате въпрос. Аз се надявам, че този път заявката, направена от всички ни, че първият въпрос е въпроса на политиките. Затова и споразумението ще бъде разглеждано утре в широк формат. А проектоспоразумението е най-главния. И това ще ни доведе до едно решение, което да позволи убедително силно представяне на изборите. Ние не трябва да търсим просто повишаване броя депутати и броя гласове, а мисля, че тази енергия, която тръгна от Бузлуджа, тя трябва да материализира удвояване на гласовете, които левицата получи на предните избори. Как ще се случи това удвояване, когато съберем на всички ви от обединението процентите? Не става кой знае колко по-висок процент? Ако очакваме механично получаване на силен резултат, той просто няма да дойде. Аз мисля, че поведението на всички ни показва стремеж България да бъде променена. И хората, които желаят да участват в тази промяна, съм убеден, че имат всички основания да подкрепят Обединената левица. Господин Петков, колко важно е след изборите да има обаче редовна власт? Защото чух господин Зафиров, онзи ден на вашето място господин Гуцанов каза, вкарваме проекто закон за промени в Конституцията. Да се върне старата норма с работещ парламент по време на избори. Сигурно промените в Конституцията са наложителни, защото видяхме тези уродливи. Тези промени, които ярко демонстрират правна неграмотност и нихилизъм, докъде ни доведоха. Те бяха на път да ни доведат до конституционна криза, ако господин Главчев не беше приел. И считам, че в случая активния диалог на президента Радев с потенциалните възможни кандидатури трябва да бъде приветстван. Но си мисля, че много важни са законодателните идеи, които действително дадат усещане за сигурност в българското правосъдие, но не. Има хора, които живеят от измамата. Аз не случайно казах, че Кирил Петков първо трябва да върши завода за електрически автомобили в Ловеч. Има хора, които да се изправят и да лъжат обществото. Да, разбирам иронията ви. Тук не става дума за ирония. Тук става дума, ние говорим за измамник, който иска власт. Силни думи използват измамник. А завода за електрически автомобили какво е? Не е ли измама? Не съществува. И то измама, с която Кирил Петков ангажира българската държава, сфалирала вече фирма. Тази фалирала фирма имаше партньор правителството на България. Тогава къде е прокуратурата, господин Петков? Уместен въпрос. Уместен въпрос. Аз считам, че защото някои... чуваме обвинения всеки ден в това студио, някои... а органите къде са? Някои разследвания се правят изключително прибързано. Например, разследването на Чирен, което беше направено преди 2 месеца и приключи. Всичко е точно, всичко е наред. А то беше направено толкова скоропостижно, толкова експресно, не заради друго, а защото вече беше ясно, че Европейската прокуратура ще започне работа по въпроса в България. Така че трябва да си дадем сметка за всички тези неща, за техния генезис, за тяхното развитие във времето, за да видим наистина, че решението, алтернативата, здравото решение за българската държавност е в Обединената левица. Добре, ако се окаже, че наистина има злоупотреби, защото енергетиката ви е любимата тема в Чирен, тогава означава ли, че... Там става дума за много средства по линия на Европа. Вместо да го разширим, ще се намали капацитета на газохранилището. Аз първо мисля, че разпореждането да се спре работа по разширяването на Чирен е грешка. И говорих с много експерти, които са убедени в това нещо. Ние не знаем колко време ще продължи разследването. Ами ако продължи 3 години, ами ако продължи повече, ние някак си с лекота подминаваме факта, че сме готови да дарим, защото цената, определена за двата реактора на Украина, да дарим това, което имаме. Самия украински парламент говорят за корупционна сделка.
И ние не искаме да видим тези неща. Ние даже в този случай премълчаваме коментарите в Украина, че става дума за откровенна корупционна сделка. Тоест ние имаме проблеми... Говорейки за българските реактори в Белене. Да. Това е съвсем правилно. Българските реактори в Белене. Абсолютно правилно оценяване на собствеността на това, кое разполага с тези реактори. И ние нищо не правим с тези реактори, освен че стоят завити години наред. Защото ние виждаме, че и днес ядрената ни енергията от ядрената централа в Козлодуй е най-евтина. Ние обричаме България да напусне клуба на държавите, имащи ядрени централи. Ние имаме 50 години опит. Ние сме с изключително подготвен експертен потенциал, но ако се вгледаме последните 7-8 години, ще видим, че и Софийския университет и МЕИТО годишно завършват 3 до 5 студенти. Тоест, ние сме на път да ликвидираме ядреното си бъдеще. И на финала на нашия разговор имате позиция от АБВ относно Украинската църква. Чухте какво кази българският патриарх Даниил? Ние някак си подминаваме на посегателството върху вероисповеданията в Украина и в случая върху Украинската православна църква. Тук не става ли въпрос за закон, защото чух и този прочит? Точно така, става въпрос за закон. Закон, който ние сме свидетели вече години на арести. Повече от 100 свещеници са арестувани, бити, унижавани, държани без присъди в ареста, посегателство върху храмове, грабеж на икони и на други ценности православни. И цяла Европа този въпрос го премълчава. Чест прави на нашия патриарх и обращението до митрополит Онуфрий и позицията, която заяви онзи ден. Ние трябва да подкрепим православието си. Помоли за помощ американския посланник. Настоя за помощ. Аз правя разлика между настояване и молба. Ще я получи ли тогава тази помощ на финала? Аз не знам дали ще я получи, но мълчанието на Европа в случая е убийствено. Европа си мълчи за десетки хиляди избити деца в Газа. Израел си участва на Олимпиадата. Също Израел няма санкции. Така преценява Европа. За Европа, когато избиваме деца в Газа, когато взривяваме училища, когато унищожаваме населени места, това е някак приемливо. И мисля, че това трябва да безпокои на първо място гражданите на Европа, ако Европа иска да остане носител на тази ценностна система, която завладя преди столетия цял свят. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Румен Петков пред Денят УНЕР. Сега следват реклами. Вие останете с нас.